Good morning, Spinnyheads! Боли ме главата. Ако сте гледали миналия влог, ще разберете какво имам предвид. Гледайте го! Но преди това е време за кафе. Да, освен четки за зъби и пуканки, миналия ден си взех кафе. Сутринта се чувствах някакси просветлен, сякаш всичките ми несигурности, които имах, бяха изчезнали. Реално през цялата тази почивка трябваше да се науча да си почивам, колкото и странно да звучи. Въпреки факта, че цялата година не съм правил нищо особено натоварващо, винаги съм имал някаква бегла цел, която не съм изпълнявал, и затова сега, като тази цел изчезна, бях много объркан. Днешната цел беше да отидем до мола, за да може Илан да си купи някакви дрехи. Минахме през училището, където е снимано това видео, и Крис ме снима как снимам това. След което пристигнахме в мола и хапнахме KFC-то там и аз си направих фъндринк, който е съставен от 45% Миринда, 40% 7-Up, 15% Липтън студен чай. На вкус това нещо не е зле и като цяло бих дал на това KFC повече от една звезда, тъй като можеш да си правиш фъндринкове и да си сипваш каквото искаш, колкото искаш. Имаше някаква жена, която правеше някаква анкета, но тя ни подмина и отиде при маняците точно зад нас, които изглеждаха като някакви баскетболисти. Явно няма да спася изчезващия вид китове без нас. За жалост не можах да си изям царевицата, защото ядох и решихме да я оставим на произвола на съдбата. След което отидохме да изпълним главния квест на този ден, а именно да си купим дрехи. Впоследствие Крис не си взе нищо, а аз си взех двете ми нови любими тениски. Целият ден бяхме навън, после вечеряхме и това слага край на ден 3. Ден 3 беше нещо като развръзката на драмата и следващите дни са по-чил. Или дали, само времето ще покаже. Но за сега ще ви казвам благодаря ви, че гледахте и до после.